гражданина България и приятели от Лаки Илсанд. Това е последният ден от годината, в която много неща се промениха. Аз, Доналд Трамп. Да, точно аз. Временно ръководя вашата прекрасна страна, докато президент Радев си почива. Но аз знам какво правя. И ще направя нещата още по-велики. Градовете ще растат. Мостовете ще бъдат златни. Фабриките мощни. Компотът топъл и сладък. И най-важната, никой нуб не остава зад борда. Нека новата година да несе мир, пари в Майнкрафт и реалния живот, златни стейкове и победи над Карловци. Поздравления от мен, вашата велика президентска временно управляваща лице Доналд Трамп. Ха-ха-ху. И да, признателен съм за търпението ви, защото, честно казано, малко зле говоря български. Но сърцето ми е чисто. Ако нищо е неправилно, аз винаги мога да го оправя с големия бутон на компромиса. Ха-ха-ху. С нова година, граждани на България